Здравейте, приятели! Аз съм Петър от Пепеот и докато няма събития на живо, ще направим събития по интернет, онлайн, както се казва. Трябва да свикваме. Дано по-скоро да може да се видим на някой фестивал на живо. Просто нямам търпение. Но до тогава реших да си направя съвсем импровизирано фестивал на тезгяха тук в работилницата или дърводелското ателие, както аз го наричам. И днес съм решил да ви покажа кухненски дъски за рязане. Сега това, което бих искал да ви кажа за кухненските дъски за рязане, произведени от Пепеот, от мен и от моята съпруга, че са ръчна изработка. Абсолютно всичко е ръчно направено. То си личи, ако ги видите на живо, разбира се. Има като цяло, може да ги разделим на такива, които са лепени и такива, които са от едно парче дърво, масив, както се казва. Тези, които са от едно парче дърво, например ето тази, да кажем, това е от Бук, от региона на Троян. Интересното при тях е, че са в специфични форми. Имам, примерно тази е такава, може да си сервирате мезенце на нея, тъничка, лекичка. Не е много за кълцане на паржоли и рязане. Има и така по-големи, има и доста по-големи. Например е тази. Разбира се, може да се направи нещо по ваша поръчка и по ваш избор. Но ситуацията, която е в момента, нещата не стават бързо. Т.е. ако искате от днеска за утре, не бих ви гарантирал, че може да стане наистина. Така че, според мен, ако искате да подарите нещо на някой, по случай рожден ден или по случай годишнина от сватба, сватби не знам дали вече се правят, надолу се правят, може да ги поръчате онлайн и готовите, дет се казва, пращам по екон бързо, бързо би трябвало да стигнат, но може да си поръчате нещо специално по ваша форма, вие да си го нарисувате, аз да ви го изрежа, ако мога да се справя. Разбира се, може да бъде да изберете и някакво друго дърво, например тази рибка, да кажем е от орех. Тук съм използвал дори част от кората на дървото, към перките на молинезата. И изобщо, наистина, ако не бързате, може да ми пратите рисунка, аз да изрежа формата по ваша рисунка. И така, за тези, които са лепените, като тази, например, тук ползвам специално лепило на Title Bond, едно от най-добрите, което ми е известно. Водоустойчиво лепило, там одобрено е в непряк контакт с храни и така нататък, от американско е. И тук се използват различни типове дърво, които се смесват, за да стане така красиво или още по-специално. Например, в тази използвана акация, бук, бял дъб, орех, който е австрийски, използвано е примерно чинар и така. Има доста интересни, примерно тази пък е с ясен и едно много интересно дърво, Purple Heart от Бразилия, наистина е лилав, в такива шахматен стил. Важното за тези дъски, което според мен е хубаво да се знае, че независимо, примерно лепилото е водоустойчиво, едно от най-здравите лепила, които познавам и най-добрите. Те са обработени допълнително, се импрегнират с биомасло. Аз ползвам такова на Белинка, което е от билки и като цяло има сертификат за контакт с храни. Но хубаво е да не ги миете в мялна машина, да се измиват на ръка
и да се изсушават. Просто колкото повече си ги се грижите и си ги пазите, ще си ги имате по-дълго, както се казва. Както вече споменах, според мен най-бързо стават тези, които са готовите вече, които съм направил. Всяка една сама по себе си е специфична, независимо дали е лепена, просто или да кажем така изрязана като тази. Примерно, ако тази някой си я купи, дори да изрежа подобна форма, тая текстура на дървото, която е специфична в този случай, не мога да направя втора. Това го е направила природата. Иначе, обещавам да правя и други такива ревюта или фестивали онлайн, не знам вече. И така тук с колегата ще се радваме да ни пишете. Много ще е хубаво да споделяте това видео, да си го качите на стената, просто да помогнете с популяризирането на тези неща, защото в тая ситуация, в която се намираме, аз вярвам, че ние сме тези, които си можем да си помогнем. Как беше делото на спасяването на давещия се в неговите ръце? Нали така, Вълчанка? Тук с колегата ще ви чакаме. За тези дъски аз ги...